направите, приятели, ето какво да направите. Ето за Хелоуин. Значи е тук. Тази глава, направим една черта. Чакайте. Ще вземем черен лист. Но е хубав. Така. Значи е тук исках така. Не е те. То трябва да бъде много красиво. И още е тук. Ето това също си го направите. Ето така. Имаме червено. И слагам си устата. Ето да направим за кръв. За една синя кръв. Ето. Ами, ако ви хареса, напишете ми